Играх само на ММ2, докато не видях едно момче, където започна да ми се кара, че съм нали, плешива и че съм грозна, докато буквално той беше изключително токсик и даже не ми се говореше с него. Просто го игнорирах и му казах да чилне, защото това е просто игра. И да, игра от телефон с този път, защото не, аз не знам защо. Буквално погледнете ме колко съм красива. Ето ви го името, ако искате да го репостнете. Не, че много добре се вижда. Но да. В този раунд най-накрая поръчах ми западна мърдър, който беше най-хубавото нещо на света. Защото това ми беше ревенджа. За да видим колко съм по-силна само с Strawberry, защото просто комбинацията е много яка и се опитах да убия всичките. Тук започнах да имам паника така, защото буквално шерифа се показа, онази с хардвестала, но аз без това я убих или тя просто шотна различния човек. Буквално просто много играе и ето тук започва борбата буквално. Аз не знам къде да мина, а тя буквално се ври там и иска да направи нещо. Ето и аз стягам за нея и я убивам на секундата. И печела! Буквално това беше най-якия ден в живота ми, защото да, както и да е. И само да кажа, той е рейдж квитна и ме блокира и да.